В момента е 5 сутринта. Най-интересното е дали съм взел виза за Америка. 3, 2, 1! Днес е страхотен ден, в който да си събера всички парцали и да се изнеса. Тук съм се постарал да си стегна багажът за Америка и раницата, която ще ми е за Созопол. Сега ще дипля някакви дрехи, прибирам някакви вещи и ще дойде една моя приятелка, за да ми помогне с още една кола, за да оставя каквото мога на село и най-вероятно ще остане само още един курс, който да направя, когато се върна от Созопол и окончателно вече ще се прибера на село. Това, което мога да ви посъветвам, когато решите, че ще напускате квартира или ще се местите някъде, направете го в един ден. Повярвайте ми, невъзможно е вие да разпределяте нещата така, това ще го взема сега, то няма да ми е толкова нужно, това ще го взема за после. Всичко наведнъж се прибира и просто се изнасите, защото в момента на мен това ми е изключително трудно. Едно нещо оставям за Америка, друго нещо оставям за Созопол, трето ще ми трябва, когато се прибера на село, пък четвърто ще ми трябва, когато се върна тук на работа. Събирам всичко и си го нося на село. Това е. Няма оправия. Нещо много важно, което трябва да направим, когато напускаме с моята съквартирантка това място, е да изчистим много добре абсолютно всичко, защото аз не харесвам мизерниците, които решават, че щом напускат тази квартира има депозит, не е нужно те да чистят и да оправят, някой трябва друг да им чисти лайната. Не го правете, моля ви, чистете след себе си. Ще оставим един ден, в който тук да няма нищо и единствено да останат препарати и неща, които ще ни помогнат, просто смукачки, такива неща да изчистим хубаво. И общо взето ще се сбогувам с това място, че дори мога да ми направя един рум тур, за да видите къде прекарахме 2 години студентски живот. Там. Чакай! Това е добре. Да. Майченици и париците са за малко. Аз си казах, че казвам, че го да дадем просто в чашите. Не. Човек, кажи ми какво да оставя горе от дядо ти и ще кажа, че майка Ама ти защото ги аз не разтовари. искам да ги оставиш. Аз не искам да ги Защо? оставиш. Защото няма логика. Ето това е най-важното. Да е на така. Ма я го носи това долу. Ето. Ето. Нали? Още нещо. Това е. Уж много приятели имаме, се сами се оправяме. Не, знаеш какво? Имам идея. Да мам чувалите да сложим си отдолу. С моята малка количка това е положението. И пак добре. Пак се справих без този хеджбек. Това е много естествено. Такава и комбинация от всичко. Хем е много има масло. В момента съм в Бургас и малко се разхождам, защото имам половин час до автобусът и тръгвам към Созопол. През цялото време, в което пътувах, работих, за да мога да наваксам някои неща, ако евентуално замина за Америка и да ми бъде по-лесно, да имам някакъв старт и то ви подготви неща, които да използвам. Така че
Това бяха 4 часа посветени само на работа. Времето е много хубаво, просто вече си е лято, мирише на липа. Насякъде има чайки, както може да видите, и просто ми е лято. Хора си се разхождат, радват се на хубавото време. Толкова е приятно. Наистина, ако можеше да помиришете ароматът в момента и със самото усещане да си в Бургас по това време. Леле, много е яко наистина. Мале. Ако някой от вас живее в близост до морето, няма да разбере това, което чувствам в момента, но пътувам в автобуса и направо ми се насълзяват очите и то от радост. Чувствам се супер свързан с морето. Просто всичките ни спомени с море са много хубави, надявам се и този да бъде такъв. И много си обичам морето. Много. Само вижте каква гледка. Поревах си. Много стабилно си поревах. И то от радост. Просто от толкова много време не се бях чувствал толкова благодарен за всичко, което имам и за всички спомени, които трупам и стоя, гледам морето и всичко, за което се сещам, са само хубави моменти. Ами чакам. Сейв да Става ли? Пробай. Айде дай пак. Още не си се освестил. Да, окей, дайте пак с тропането. Нов ден. Време за снимки. Това ще бъде локацията. Мите, я отвори прозореца десния, когато можеш. И другия. Десния. Тук край. Да, тук по-ширно се огледало. Цял ден чака моментът, в който просто ще си приберем след тези дълги снимки и просто ще си взема един душ. Дори между другото успях да изгоря, което е супер странно преди това колко съм тъмен и това, че сме началото на май. Но сега е време за най-интересната част и да разберем какво се случва с моята виза. Пише refused. Продължава да пише refused. Не знам това дали се дължи на факта, че те трябва да ми проверят социалните мрежи. Нека минат още няколко дни, защото ако наистина това действително се случи, има такава вероятност, разбира се, ще бъде доста забавно. Айде! Начало! Четири и половина е, още снимаме, напечени яко. Изходях. Слънчасахме, изгоряхме, лошо ни е, пияни сме, какво друго? Приключихме снимките, че дори имах време сега малко да се топна в водата и да поплажувам. Чакам другите да дойдат, защото те нямат бански. И общо взето толкова за днес. Сега това, което се чуди, има ли смисъл изобщо да проверявам отново резултатите от визовото интервю? Или просто трябва търпеливо да изчакам още няколко дни. Но така ли, че няма какво да правя, сега ще проверя отново и ще ви апдейтна. Проверих. Същото положение. Няма развитие. Аз започвам да си мисля, че наистина може би просто никъде няма да ходи и ще си пише рефюз до последно. Влизаме, че заболя. Влизайте тримата. А ти? Аре бе! Бе, хайде моля те, много е важно. Да какво ще бъде? Студено е много? Студено, бе. Ама аз казвам, че съм Викаме е важен за утре. Много. От мен е толкова смари. Много е студент. Не е толкова студент. Ти не си студент, бе.
През живота ми не ми е било толкова студено. Давай! Скачай! Някакви студени вани. Ама знаете ли отвънка колко е топло обаче? Идеално е. Само вижте небето. Не знам дали се вижда на камерата, но в момента вали. 3, 2, 1! Точно като влязахте и присветна. Да, мисля, че имаме светкавицата. Вижда ли се как вали? Да. Абе, какъв е шанса да ви удари светкавица? Как сте? Много добре, най-добре на света. Доволни ли сте от този експириенс? Много. Проблем ли е вие, че ви вали? Как проблем? Това е решението на проблемите. Само градушка не ни беше валяла. Добро утро, в момента е 5 сутринта и ще посрещаме изгрева, защото имаме снимки. База Бузат Бани, база Айрианчик посред. Тук не ми идва по-правно да кажа Айриан. Айриан, база Айриан Бани. Супер! База Айриан. Как сте? Много добре. Айде, езика си красиво. Безумие мука. Водата. Ей, бой! Но е диво. Вижте делфинчето. Прибрах се преди, може би, 2 часа, полежах си, гледам си тиктоци, изкъпах се, почивам си, изгорял съм между другото. Сега този път наистина сериозно съм изгорял на лицето и викам, окей, дай да видим какво става с тази виза. Реших да го направя през телефона, просто защото бях 100% сигурен, че няма да получа различен отговор от този, който получих сутринта, че е в процесинг. И въпреки това го направих. Ето тук може да прочетете отговорът, който имам, което означава, че отиваме в Америка. Както ви споделих, взех някои рисковани избори и за момент дори не съм се замислил какво би било, ако не замина. Не е имал в мене съмнение дали ще се получи, просто исках да го видя черно на бяло, за да не бъда пренавит излишно. Много се радвам. Между другото, това означава и за вас, че ще има интересно съдържание за гледане, така че абонирайте се, харесайте това видео, за да ме подкрепите и може би следващият влог ще бъде от моето излитане. Поздравявам ви с този хубав пейзаж зад мен.